Това е пуантилизъм, направление в живописта. И доколкото ми е известно, все още няма скулптури в този стил. А дали днес ще успеем да направим първата такава, остани с мен до края на видеото, за да разбереш. Общо взето, пуантилизма се заиграва с факта, че човешкото око има способността да комбинира няколко малки и различни на цвят петна в едно по-голямо цветно петно, което реално не съществува. И по този начин изгражда картина. От друга страна, скулптурата се занимава с форми, силуети и обеми. И сигурно вече се чудиш какво общо има едното с другото и как ще пренесем принципите от пуантилизма в скулптура. На щастие, мозъка ни има и друга способност. Когато види поредица от някакви повтарящи се обеми, която не е довършена, той я довършва автоматично. Така че мозъка ни може да довърши формите и обемите, дори и да няма нищо пред очите ни. Преди да ти покажа готовата скулптура, иска да ти благодаря, че изгледа видеото до тук. Напиши ми в коментарите отдолу дали според теб съм се справил добре с задачата. А сега да видим крайния резултат.